с голям кръст отпред, но аз ще ви кажа, ние не четем Библията. Библията е инструкцията на живота ни. Много често хората се чудят защо ми се случва това и онова. Ние купуваме своите микровълнови печки, купуваме своите мобилни телефони и четем инструкциите. А имаме един много ценен живот вечен. И Бог ни е дал инструкция и това се нарича Библия. Ние сме хора, които са повярвали в Исус Христос. Бог е разкрил своята любов пред нас и имаме бъдеща надежда. Ние сме тук, за да споделим тези думи на надежда с вас. Ние сме тук, за да ви подарим християнска литература, откъдето ние да научим за своя живот. Бог е тук тази вечер и Той иска да ти подари чудо. Знаете ли, Бог ни обича, Той ни вижда. Той вижда нашето лягане и нашето ставане. Бог вижда копнежа на нашите сърца. Той вижда нашите сълзи. Той вижда копнежа на... Той чува молитвите, с които се молим. И Той иска да ни отговори. И ние сме дошли при вас с много добри новини. И искам тук да ви представя на това място една млада дама, която е дошла от Беларус, за да сподели какво Бог е извършил в нейния живот. И аз искам да ти кажа, помисли от какво се нуждаеш. Ела и вземи твоето чудо днес, чрез вяра в Господ Исус Христос. Така че аз искам да поканя на сцената Надя, която е дошла от Беларус. Нека да я аплодираме.